Следващите минути са посветени на всички дами. Ако губите борбата с целулита, без паника, нова медицинска технология идва на помощ. Тежката артилерия вече е тук и в България. Алтернатива на липосукцията чрез един апарат. Как той може да ни помогне да се избавим от портокаловата кожа, ще разберем следващите минути от кинезитерапевтът Боряна Тимнева. Здравей, добре дошла. Здравейте, добре заварили. Всеки път си говорим с тъга и с недоумение, защо все повече жени, особено млади, страдат от портокалова кожа. Каква е причината? Всъщност, дори и слабите жени да имат този проблем. Не само козметичен, но казва се и медицински. Така е. За съжаление, в днешно време това е най-големия проблем на съвременната жена. Естествено, това е свързано и с начина ни на живот. Нямаме време за спортуване, нямаме време за разходки. Също така неправилното хранене, бързото хранене на крак. Има и замърсяване във водата, в храната, във въздуха. Всичко това влияе и въздейства за образуването на целулит. Искам да ти кажа, че наблюдавам момичета и в спортната зала, които въпреки, че имат добър хранителен режим, че полагат някакви усилия и имат двигателна активност, пак има оплаквания от тази портокалова кожа. Може ли да се дължи на някакви други причини извън храненето, стреса, консумацията на вода? Разбира се, има и хормонален дисбаланс. Също така е необходимо, освен тренировка, и някакво раздвижване ръчно, което чрез масаж, дали апаратура се използва или ръчен, за да се раздвижи кръвообращение, лимфоотичане, понеже заради застоя, лимфния застой, който се получава, се натрупват тези масни клетки, се запълват с отрови, с течности. Тази течност трябва да се изхвърли от организма и затова всъщност се мисли и се работи в тази посока чрез различна апаратура. И всъщност за това, за което ще говорим, тук е съчетана в тази апаратура, е съчетана тройно действие за атакуване специално на целулит, на натрупвания, масни натрупвания, на събиране на течност, за да може, нали, съвременната жена да има самочувствие и да не прибягва към по-драстични методи, като липосукцията, но с едно безболезнено и бързо, всъщност няма никакво възстановяване, нали, период на възстановяване, просто една поддръжка да има хубаво тяло. Много хубаво звучи, ама да ти кажа, аз съм много скептична към всичко ново, към тези уреди. Така или иначе, пазара, пък и козметичните студия, студията за красота предлагат всякакви варианти. Обаче този целулит е много коварен. Кажи ми тук какво е новото, кои са трите функции, които са съчетани за по-добър ефект? И какви са предимствата като цяло на тази технология пред останалите налични на пазара? Всъщност, иновативното тук е съчетаване на три технологии, които е първата, която атакува масните депа. Това е ултразвука. Чрез ултразвуковите вълни се атакуват масните клетки. Разкъсва се мембраната, която задържа мазнината и течностите, отровите всъщност. Те изтичат по лимфен път. Чрез кръвоносната система се изхвърлят безопасно, безболезнено от организма. Чакай, че като ми казваш мембрана, веднага си, нали, и тя се разкъсва, веднага си представям, че процесът е съпроводен с едно увисване на кожата, с някакси отпускане на мускулатурата. Има ли го в този момент? Не. Мускулатурата си е отделна. Тя не се въздейства върху мускулатурата, а върху еластичността на кожата. Всъщност, другото, което съдържа този апарат, е радиочастотата, която всъщност въздейства върху еластиновите и колагеновите нишки и не се позволява увисването на кожата. Напротив, стяга се кожата, стимулира се колагена, еластина, фибробластите. Също така има и още един накрайник, който е лазер. С него се прави лимфен дренаж
и всъщност безболезнено се изхвърлят всичките тези насъбрани... А защо лазер? Лазер, някакси асоциацията ми е с лазерната епилация, унищожаване или разграждане на космения фоликул. Така е, но тук е доста по-слаб, не е толкова силен, за да въздейства върху космите и върху капилярите. А каква е функцията му? Функцията му е да се направи дълбок лимфен дренаж. Има и вакуум, който подобрява кръвообращението и лимфоотичането. Циркулацията се подобрява, идва приток на кислород. Всъщност, поради липсата на добро окисляване на клетките и поради липсата на добро кръвообращение и лимфоотичане, всъщност разработването на тези две системи, се получава този лимфен застой и натрупване на целулит. И тези три накрайника, нали, тази комбинация, всъщност въздейства за освобождаване на масните депа. Тоест, те се важно, сгиват клетките. След като масните клетки са разбити, лимфният процес да бъде задвижен, така точно, че всъщност тялото да изхвърли тези вече разградени. Циркулацията трябва да се подобри, така че след атакуване чрез ултразвука е необходимо да се извърши този лимфен дренаж, за да може да се изхвърлят това, което сме освободили всъщност от клетките. Повечето процедури срещу целулит изискват една отдаденост и прекарване на дълги часове в залата. Тук колко продължава една процедура и колко често трябва да се прави? Един час трябва да има човек да отдели. Също така 10 процедури се препоръчват. Може веднъж, може и два пъти в седмицата. Пак според индивидуално, нали, се преценява на място. Но след тези 10 процедури е необходимо едно поддържане. И всъщност там всеки греши, защото след като се освободи от излишните килограми и изглади кожата, повечето пациенти се спират, казват, вече съм готова, гладката кожа е на лице, и няма нужда. Няколко месеца нищо не правят по въпроса. За всяко едно нещо, което постигнем, ние трябва да го поддържаме. Така че веднъж в месеца е необходимо да има едно поддържане с този апарат. Може да се съчетава и с други апарати. Нали, не е необходимо да се ограничи човек, така че... Идеята да има едно постоянно трябва раздвижване. Трябва да има раздвижване, да. Кажи ми, кои са зоните, които могат да бъдат третирани? Знам, че освен на традиционно бедрата, които са най-потърпевши от целулита, и други зони могат да се... Да, ръцете могат да се третират... Корема има няколко, нали, има по-голям, по-малък корем отстрани, паласките също така се обработват. Мързиш и на крайници на машината. Точно и на базата така, на зоната също така вътрешната част на бедрата, около коленете. Насякъде, където човек иска да се направи липосукция, има някакъв излишен... А като говорим за липосукция, тя обикновено е свързана с загубата на килограми. Тук наблюдава ли се такъв ефект? Да, обиколката се намалява и също така и килограмите се намаляват, също така се изглажда кожата и тя изглежда по-стегната, по-свежа. Добре, Диана, за да отслабваме, знаем, че трябва да намалим и количеството на поетите калории. Важен ли е хранителният режим тук и какво се препоръчва, особено когато предприемаме една такава серия от процедури и ти спомена поне 10? Да, разбира се, че трябва да ограничим и количеството. Не можем да ядеме както искаме, без да се ограничаваме. Най-вече количеството трябва да се намали. Може да се еде от всичко, но по-малко. Всъщност количеството прави нещата проблемни. И една огромна салата, ако изяде човек с много сирене, примерно, и други по-масни киселини, пак може да няма никакъв отслабващ ефект. Добре, ти какво препоръчаш, когато започнем такава серия от процедури? Към какви храни да се насочим? Има ли храни, които способстват изчистването на целулита, отстраняването на мазнините? Да, ако човек иска повече да отслабне, ако има повече излишни килограми, трябва да забрави за брашното и за захарта. Това включват и газираните напитки, разбира се. Ако само трябва да се изчисти целулита и просто да се оформи тялото,
трябва да се намали количеството на храна, но може да се яде от всичко по-малко. Това са най-основните неща. Другия проблем, съпътстващ отслабването, тези процедури, увисването на кожата, чрез апарата въздейства ли се върху кожата по някакъв начин? Стяга ли се тя? Въздейства се чрез този накрайник, който е за радиочастота. Всъщност, чрез радиочастотата се въздейства върху еластиновите нишки и те се стимулират, тяхното възпроизводство се подобрява, така че кожата става еластична. Има накрайници и за лицето, също така за по-дълбоки бръчки, така че апарата е не само естетика на тялото, но е естетика и на лицето. Добре, понеже няма как да си говорим за целулит без да преминем и през темата за водата. Някакси като мантра ние всеки път, когато говорим за целулит, да кажем колко е важно да се пие вода. И тук е така, нали? Така е, да. Трябва да се пие вода, но все пак трябва да е съобразено и с килограмите. Не може една жена, която тежи 60 кг, да пие по 3 литра вода на ден. Защо да не може? Знаеш как добре си пие 3 литра на ден? Ако организма го изиска, ако имате такова усещане, че имате нужда от това, тогава може. Ако си жаден, казваш, може, но не и да се насилваме да пием повече вода. Точно така, не трябва да се насилваме, защото тогава се запълват клетките с течност и тя не е необходима. Тя всъщност затлачва, задръства организма и трябва по някакъв начин да се изкара. И това се води воден целулит, има също така тежки крака. Това е всичко от натрупвана излишна течност. А има ли препоръчителна доза или зависи от килограмите? Всъщност по тези формули ли изчисляваме? Най-вече според килограмите, но общо взето литър и половина-два е нормално да се пие вода. Естествено, при мъжете може и повече, но... Те си нямат целулит, щастливци. Не и при всички тях мъже. Да, вече. Абсолютно, вече... И те са засегнати. Да. Добре, Бориана, аз много ти благодаря за днешното ти гостуване. Кинезитерапевтът Бориана Тимнева за новата апаратура, алтернатива на липосукцията. Сега